Бич плиз, защото това е мой проблем, защото изхвърленото ти животно да е вече мой проблем. Откъде на къде е? Изумително е колко много хора не си вакцинират кучетата, включително мои близки приятели, на които аз на всичките им дудна. Имах приятел, който се беше втурнал, че животното, понеже било животно, трябва да яде само сурово месо, доколкото разбрах, това е доста опасно. Във Варна колега се наложи да евтаназира животно с псевдобяс. Животното не прави толкова често секс, колкото ти. То не прави изобщо. Чакай сега малко. Млък! Подкрепи ма, кажи, че кучетата нямат усещане за време. И аз не знам как се гледа тази котка и сипвам един чувал, който съм му донесла. Тя се изпикава един път, аз изхвърлям целият чувал и слагам нов. Викам, това не е котка туалетна много скъпо ще ми излезе. Да? След което тази котка спи, понеже не знам нейната ли беше дефектна или всички британки са, и течеше една лига на главата ми, а тя ме успокояваше, сигурно имаш тумор, защото те винаги спят, където има болно място. Как да я гледам? Добре дошли в Тройка по никое време, подкаст на Милена, Кирил и Тодор от сутрешното шоу на Радио Витоша Тройка на разсъмване. Казваме си здрасти в днешния епизод с козата Ани и нашите отношения с домашните любимци. Всъщност, официално представяме доктор Мила Бобадова и минаваме към по-важната тема за деня, мога ли да му казвам маменце и за Макси. Това е за психиатър, според. Да, абсолютно. Ами всички казваме на мама детето. Ами не можеш да викаш на домашното ми, да. Не Защо може. да не мога? Искам само да попитам. Аз на колегите си ги мамосвам. Какво да не мога? Да, обаче това всичкото, примерно с празнуване на рождения ден. Как тя ти обърнала гръб, каза, да гледай си работата. А знаеш ли, аз четох някъде защо това може спокойно да им викаме на мама детето или каквото решим, защото това ти е грижа като за дете, той зависи изцяло от теб. Съответно, всичко, което сме развили като то не е, защото... Аз знам, че умственият потенциал на животните, на кучетата е до към 5 годишна възраст. Точно така и си имаш 5 годишно дете цял живот. Да. Добре, чакайте да попитам нещо. Мина ли модата, понеже ти страшно много се занимаваш с животни, мина ли модата, когато си избираме домашен... ветеринар нормално. Да, домашен любимец прямо от цвета на мебелите. Защото доста дълги години беше ще слагаме бели дивани, значи трябва да имаме бяло кученце. Може би, нали, този полюс, едните сме диво привързани и се грижим като за деца и казваме на мама детето, а другите го избират, защото породата е готина, защото всички ходят на разходка в чантичката с нещо. Много зависи какво търсиме. Сега, ако търсим домашен любимец, ако търсим приятел, няма да ни интересува какви са ни килимите. Трябва да призная, че в моето семейство избора на котка преди, няма да казвам колко години, също се случи на база мебелировката в къщи, но просто баща ми има фиксация върху бежовия цвят. Слава Богу, вече не живеем заедно. И избра котка по този принцип. Но за мен това е избор на приятел, а не на аксесуар. И смятам, че ако има различен подход от този, да си вземеш приятел, то той малко е... Понеже през вашата клиника минават страшно много хора и оттам променят ли се тия нагласи? С всичките тия истерични акции за спасяване на животни някъде нещо мръдна ли? Промени се много настройката у хората. С този проблем се занимавам от 2007 с насилието и още с законовата уредба в България с насилието и над животни. И смятам, че за тези почти 20 години изключително много се промени обществото ни. Хората много реагират на насилие, реагират до пса. Факт е, че има много истерия, има много импулсивни реакции, които аз като рационален човек смятам, че не помагат. Но за мен е показателно, че това хората, че са чувствителни на такава тема. Животите са по-слабите към нас. Ами вече си говорим за зоополиция и ние за си говорим реални от 20 такива. години. Да, си говорим и за това, че това си е вид насилие и то трябва да бъде наказуемо също. То трябва да е абсолютно наказуемо. Ние закони имаме много хубави текстове, но те трябва да бъдат... Липсва ни подзаконова рамка. 20 години вече. Липсват ни структури, които да работят. Коригираха се наказанията, за да може да се прескочи. Има един член в наказателен кодекс, който така доста спъва усещането за справедливост в нас, който при първо нарушение всички минават по него и го навиняват. Но когато наказанието е по-голямо, може да не се мине по този член, но
За мен е важно това, че хората са чувствителни и реагират. Това, че държавата отново е туткава, бавна, тромава и всякакви други неща, които може да използваме като епитети, никой не е изненадан. Това, че хората ръчкат, но успокоява, че може би някой ден ще видим, освен тези 2 или 3 бяха, не помня, брандирани джипа от господин Борисов. Да. Ще има 2 или 3 брандирани зоополиция пише, но това... Хубаво пише зоополиция и липсва ни подзаконова рамка. Тоест някой трябва да седне, може би от вашия бранш, заедно с юристи и да направи наготово всички механизми, за да може контролните органи да кажат това ни харесва, пускаме го. Света има много практики, истински не разбирам защо не се възползваме от този факт, защото ние просто можем да ги препишем, както по-голямата част от законодателството ни. Е много удобно да си по-бавен. Ритарда обикновено просто се възползва от другите. Най-доброто в опита. Да, бидейки ние ритардите, нека да го използваме. Има разкошни практики, разработени от години, които очевидно работят, но ние отново искаме да правим някакво ново звено към полицията. От същите тия полицаи, които... няма да влизам в детайли, които в момента са малко така под особен поглед. Да. Не знам какво ще очакваме от тези същите полицаи, ако направим просто още едно звено. То такъв ли е обичайно механизма? Към полицията се зачисли или как? Към полицията се прави звено, но те работят плътно с НПО центъра, с НПО сектора, който си извършва проверките, следи си казусите, после какво се случва с живота и така нататък, но имат пълна подкрепа на полиция. Кой е този, който всъщност би трябвало да е оторизиран, да отиде и да прибере, ако види стадо гладни коне? В случая това в момента в България не знаеме кой трябва да го направи. БАБ казват, те не са регистрирани и няма какво да направим. Те нямат база къде да ги приберат. Нямат конюшни. Нямат какво да направят. Полицията е още по-малко имат какво да направят и обикновено просто за 3 дни приключва случая. Всички забравяме, докато някой не умре на магистралата от пресичата крава или кон. Просто под законовата рамка е много... Добре, животните, които са насилвани, по-голям шанс ли имат от тези, които са държани гладни? Примерно от тези случаи гадните, които ги гледахме с Перник. По-голям шанс? Какъв смисъл? Да бъдат спасени. Зависи от тежестта на престъплението, зависи от това дали бъде разкрито. Сега в случая с тези в Перник, добрата новина е, че разследването стана международно. И по този начин първо бихме могли да направим по-голям натиск и да има по-голям ефект този случай върху казуси в цяла Европа. И второ, ще можем да стигнем до купуващите видеята, което също е много хубаво, защото и тях ще поведем под отговорност, защото не. Това се оказа, че като педофилията общо, зато това е една световна мрежа, където се разпространяват подобни видеа и се плащат съответно от цял свят. Така е. Толкова малко къл те хора. Добре, нека тръгнем от самото начало всъщност. Когато говорим за законови изменения и промени, не трябва ли да се затегне първоначално режима за това кой може и по какъв начин да придобие домашен любимец? Абсолютно. И тук пак държавата трябва да си влезе в функцията, защото имаме закон, по който поставянето на микрочип за идентификация на домашния любимец е абсолютно задължителен. И това е. Да. Вау! Или когато отидеш да осиновиш куче, например, аз съм виждал такива неща, минаваш през преглед, точно като се едно осиновяваш дете. Дали си в състояние да се грижи за това? Трябва и да има ответната страна, да знаеш защо го правиш. Защото когато пием куче и му сложа чип, аз знам, че ако се изгуби някъде, там има един общ регистър през бабхли ветеринарите, през който може да се открие. Но когато осинових котарак, който беше със сложен чип и пуснах 400 000 обяви и минах през ветеринарни клиники, квартални, в които помолих, моля ви, дори някой, ако го доведе, сигнализирайте ми. Не можем. Това може да стане през полиция. Т.е. те могат да ми прегледат подадения за сигнал откраднат котарак, което беше супер странна реакция. Т.е. за котките не може. Примерно, ако кучето се е изгубило, има шанс да се проследи. Котките все още естествено не са вкарани тази система. Отново ще спомена държавата. Днес ще си говорим за нея. Тази система ветинс, която имаме, преди доста години се изгради. Ако ви е интересно, защото съм сигурна, че може да се стигне лесно до тази информация, просто съм я позабравила вече. Това струваше ужасно много пари, тази система. Ужасно много пари. Тръгването и
отне ужасно много време. Аз имам доста коментари по тази система, но най-сериозният ми коментар е, че ние си направихме една система, в която лекарите са задължени да вписват животни с поставен микрочип, но никой друг не е задължен да прави нищо друго. Например, общината няма достъп до тази система да провери кой си е платил данъка, кой не си е платил данъка. Например, полиция няма достъп до тази система, за да може да следи, ако в случай на някакъв ако съм подала сигнал, че откраднато е изгубено нещо. Няма котки вътре, но ние трябва да поставим чип на котка. Дреме им за котенцето ми. Като цяло... котките без това не излизат от къщи. Да, продължи, извинявам. Да. Тази реплика чу много често и малко се облосвам от нея. Да. Като цяло системата е много добре, че имаме. Браво, ура! Но до там. Факт е, че съм намирала животни по нея, изгубено животно и така нататък. Но ето, примерно, наскоро имахме случай на изоставено животно. Намерихме стопанина заради системата. И тя ни каза, аз не го искам, гледайте си работата в една нормална държава. Аз ще подам сигнал в полицията. В смисъл. Точно позначи не го Бич, плиз, защото това е мой проблем. Защото трябва изхвърленото ти животно да е вече мой проблем. Откъде на къде е? Най-малкото, прием сигурно има логична развръзка, като не го искаш, плати такса за приют или за нещо. Примерно, или каквото, поеми си отговорността. Ние много често сме се случвали да това животно, което имахме, това куче, което живя 17 години при нас, то беше също по този начин. Беше подарък на сестра ми, човек го купува и в един момент на третия месец разбира, че това нещо трябва да се правят разходки. Трябва да ходи до туалетна и да се дават пари, освен някаква храна, която те еде или се фърля от масата. И следователно ти го връща и си иска парите. Те казват, ама чакай, какво значи, взимаме го, носим. Ами се изненадаш, но доста хора се изненадват. На мен ми е правила жена скандал в клиниката, защото не сме я предупредили, че като си е купила кучето, тя подходи доста разумно, дойде да поговорим първо. Да. Поговорихме първо, но аз не съм сметнала за необходимо, че трябва да й казвам, че животът трябва да яде, да пие вода и че му падат козината. В смисъл, смятам, че това е някак естествено да се сетиш сам. И тя дойде и направи скандал, че не сме и казали, че ще падат косми. Аз мисля, че жената е в абсолютно пълно право и тук трябва да се намеси прокуратурата. Човек трябва да е подготвен, за когато си взима домашен любимец. Аз така смятам, абсолютно. Това не е като с хората, като си с косми прокуратура. Не, в смисъл ти казваш, даваш едно същество и същевременно не уведомяваш жената, че това нещо трябва да яде, да пие и че му падат космите. Безобразие. Безобразие, абсолютно трябва да заближите да затворят. И също бих искал да опитам, защото в повечето случаи виждал съм, че децата много често инициират взимането на кучета и то много неподходящи породи. Има ли случаи, в които някой може да дойде и да каже, детето иска мопс, какви са медицинските неща, защото знаем те колко... Не го правят хората. Хората правят тази покупка в повечето случаи емоционално. Което мен малко така ме дразни, защото пък когато избираме кола или хладилник, аз като пък си избирах наскоро хладилник, седнах и изчетох каквото ми хрумна. Избирах цвят, мисли колко да е голям, колко ток хаби, колко нужно ми е мястото, трябва ли да ми прави лед, не ми ли трябва лед. На всичките тия брандове, колко гаранти, всичките тия неща ги смяташ и ги обмисляш. Защо не го правиш, когато взимаш животно? За мен е абсурдно. Тоест да видиш какъв е характера, дали би паснал на това, което се случва в семейството. И на 30 квадрата да не вземеш дълго аржентино. Аз всичко си бях проучила за преди там с котките, с британчетата и като реших, че съм се влюбила, ми беше ясно защо съм се влюбила. Тоест ти решаваш дали това ти е... Ето аз примерно хъски или подобен тип порода не мога да гледам никога, защото съм мързелива. Това е животно, което иска много разходки, много извеждане. Абсолютно. Те искат много компания, те страдат много от фобии, от изоставане, шумни са, рушат и така нататък. Адски много косъм, казвам го предварително, ако някой си взима хъски. Аз такова куче, примерно, не мога да гледам. Няма да мога да осигуря на това животно това, което му е нужно. Затова гледам котки, защото са по-мързеливи. За разлика от страшно много хора, които ги затварят в апартамента и това куче и боледува. Боледува, вие, руши, съседи, проблеми. А ние между другото ни куче, не Макси, за който ще си говорим, другото ни куче го осиновихме от някакво пернишко село миналата година, май месец, и той се появи при една обява, защото собственика, който развъжда различни породи, изтървал
нещо между породите. Опитал се да го продаде през OLX за 1300, като е казал, че в породата има и хъски. Ние направихме разследване. Видяхме, че твърде възможно, освен хъски, да има ирландски вълкодав, някаква форма на териер и всякаква безумна смесица относно всички тия поведенческите ситуации визуално. Разбира се, но той беше спасен, защото една жена го е прибрала, след като селото е искало да го линчува. Този, като не го е продал за 1300 лева, го е пуснал, той е удушил 10 кокошки без да ги изяжда и продължил да руши, чудейки се какво да прави със себе си. И сега си живее, нали, най-щастливо вкъщи, е обгрижван, обаче ти преценяваш дали можеш да се погрижиш, да го заптиш, да му дадеш. Поне имаш този шанс да го направиш, защото пък при други ситуации, примерно като дете, нали, не можеш да го прецениш това, мога ли да се справя, не мога, много често. А в случая имаш шанс да прецениш и да си честен. Но ако беше в апартамент ситуацията до преди време, където живеехме, аз щях да знам, че аз не мога да го взема това животно. Ама не, ти гледаш и напоследък. Защото има и при осиновителите хора, които осиновяват с цел да спасят и не си дават сметка с какво се захваща. Така е. То е много пластов е проблема. То не е... И за това трябва, примерно, в други държави го е направено. Искаш да осиновиш животно, минаваш през приютите, разговаряш с НПО сектора, хем да можеш да си избереш някое животно, което е вече бездомно. Хем НПО сектора те проверява, държавата те задължава да ходиш на курсове с животното после за социализация. Ти ако не отидеш на този курс, не можеш да го извеждаш свободно в общество. Тук Сулю-Пулю мине през магазина, искам померанче, влиза под мишницата, после като направи лопеция хикс, отива при бабо на село. Седмично. Да, и после аз нямам пари за груминг. Ами като нямаш пари за груминг, ето аз нямам пари за 3 пъти седмично груминг и не взимам померан. Да. Има го и другото, че, например, във Франция съм бил свидетел. Ако искаш да гледаш в жилищна сграда на домашен любимец, трябва да представиш всички документи. Абсолютно. И да имаш съгласие от абсолютно всички. Дали са съгласни да има без значение, дори става дума за някаква миниатюрна порода или нещо голямо. Или папагал. Ама абсолютно нормално. И в Италия, примерно, ми направи огромно впечатление при много години. Почти във всеки ресторант, в който влезнахме, имаше човек с куче. Какво ми направи впечатление? Че човек, допуснате вътре и това е супер, и това и тук трябва да почне да се случва. В смисъл, животните са неразделна част от обществото ни и това трябва да се вдене най-накрая. Но животните им седяха в краката, абсолютно спокойни, абсолютно уравновесени. Как го правят? И аз това попитах. Ядат пица. С социализация. Работи с животното в периода, в който израства. С учител задължително и това ти се иска от общината в техния случай. Общината ти изисква курсове за социализация с животното, с учител ходиш, НПО сектора те наблюдава и така нататък. В смисъл, това е решение, което е обществено значимо. Ти ставаш опасен за останалата част от хората, ако не можеш да си контролираш животното както трябва. Какво говорим? Значи, говорим основно за кучета и котки. Предполагам, че си била свидетел на този случай, когато един човек си гледаше крокодил там в един гел. Тоест, тук всичко е възможно. Така решиш да си вземеш нещо. Добре, понеже си говорим за отношенията с домашните любимци, сега така малко по-лежерно, в разгара на този период, в който още преди 2 месеца трябваше да сме сериозни с разните препарати и прочее за против кърлежи, разнасяното от комари, болест и всичко останало. Човек не може ли, ето как се грижим, доколко качествено се грижим, дали всеки месец ги обезпаразитяваме, дали на 3 месеца или на колкото са. И там има 2 течения. Едното е, че няма проблем, дават всички препарати, които ветеринарите изпишат, а другото е, както и с хората, и с храната, екобио и прочее, натуралното. Не може ли просто му накапем преди разходка всеки път лавандула и да приключим с проблема? Защо аз трябва да си травя животното, питам? Аз нямам против вярванията на хората. Всеки има право да вярва в каквото иска. Голяма работа, че 8 кърлежа след всяка разходка. Аз искам да живея като Далай Лама 200 години, това куче, нали, като не му вкарваш отрови. То обаче от кърлежа възможно да умре малко по-скоро. Просто защото има доста кърлежови заболявания, които се пренасят и България. За съжаление, климата се променя. Аз не съм завършила чак толкова отдавна. Докато следвах, това, което се пренася от комарите, беше в екзотични заболявания. Сега абсолютно не бих казала, че е екзотично заболяване. И София е много силно атакувана.
И въобще цяла България. Това хапченцето за дирофилария ли беше против отохапването от комари, което се разнася? То не е чак толкова скъпо, обаче защо трябва всеки сезон преди да се започне да има и такова, да се прави кръвен тест? Защото златният стандарт, говоря за себе си, златният стандарт, който следваме ние, е на една асоциация, която се занимава само с дирофилария. Мисля, това са хората, според мен, които ако някой разбира от дирофилария, това са те. Тяхната препоръка е 12 пъти в годината хапче, 1 път в годината тест. Защото случва се хапчето да не успее да покрие или някакво разминаване. Понякога всички сме намирали изплюто хапче. Но това за да ни вземе 30-40 лева. Да, точно заради това. Да. Те ще ми оправят. Просто ще кажа. Те ще ми оправят бюджета със сигурност. Целта на това нещо е да, ако има заразяване, ако се случи, пак да повторя, всички сме намерили изплюто хапче за дивана. Ако има проблем да се действа и до 12 пъти в година. Сега, има един аргумент, който аз много често чувам, този за химията. Ще му увреда черния дроб. И винаги използвам от този отговор, който ще ви кажа сега. 12 пъти в годината да изпиеш хапче за профилактика, за заболявания, които могат да убият теб, но и хората около теб. Не само животни, но и хората около теб могат да убият. Е пренебрежително малко количество медикамент да се вземе на фона на това, че ние тук с вас четиримата със сигурност си сипваме по едно малко повече от 12 пъти в годината. Нали така? Аз изчислях по бутилка на месец сега, като слушах. Именно, което общо взето със сигурност е по-вредно за черния дроб, отколкото едно хапче за профилактика с дирофилария с микрограми количество медикамент. Ама това изследвано ли? Може да се възползвам да го предложа като опция, защото е абсурдно. За тези собственици на домашни любимци, които са много натурално и щадящо настроени, като дойдат в клиниката с кърлежите или с проблемите, или по-скоро с настояването, какви са аргументите, че лавандулата, етеричните масла от различни видове могат, като се накапе животното преди всяка разходка, защото това има концепцията, да бъде предпазено? Какви са аргументите? Как им се обяснява? Аргументите Аз също съм окей за натурални неща, но те не работят. Също, съгласна съм. Както и хомеопатията. Сега ще навлечеме много нерви. Абсолютно. Но ако не мога да споря с вярванията на хората, предупреждавам ги за това, което ще стане, защото то ще стане. Няма как за 6 години да свалиш 40 кърлежа от това животно, което са доста оптимистични бройки за 6 години. И ти всеки път да се надяваш да минеш между капките за заболявания, от които, пак казвам, може хора да умрат. Това е абсурдно. Не можеш да поставяш обществото под риск. Не можеш да поставяш домашния си любимец. Плюс, че терапията, примерно за дирофилария, е с много дълги курсове доксициклин, който доста трови черния дроб. Също, да. Плюс с един арсенов препарат, който едва ли е твърде органик. Така че профилактиката е профилактиката да е малко по-химия, за да може терапията да не е толкова много химия. Нека така да го кажем. А другите скоро и ти беше публикувала за това, което е по червата, една много страшна болест. Примерно Парвовироза? Да, някой беше написал, примерно, че в определени райони на града има като огнище или нещо. Имаше Гана доскоро. И другите мои познати казаха, какво толкова, нали, няма да го трова с това, аз ще го разхождам в друг район. И си викам, ма ние не сме на различни планети. Аз съм го чувала и от колеги ветеринари, които казват, примерно в момента има в района на Горна баня или сега има в лагера, но при нас няма. Само да вметна, че точно един път бях от редки случаи, когато съм трябвало да хода до ветеринар. Пред мен едно куче от много хубава скъпа порода, която очевидно беше използвана за развъждане. То пред мен колабира, смисъл, плюс и всичките вътрешности, кръв и така нататък, нали, изгониха ни веднага, за да обеззаразят и той каза, че това е неколкократно напомняне на собственика, че окей, развъждаш го, окей, взимаш пари, продаваш кученца, но самата майка е могло да се грижиш малко по-добре и вика, сега изгуби ни много хиляди левове. А ти защо ходиш на ветеринар, като има хуманни лекари? Аз не съм по хуманни. Ти не се грижиш за живота. Не, аз предпочитам лекарствата пред експериментите и да ми мирише кучето на лавандула. Не, ти нямаш куче, аз просто питам, ще търсиш помощ кога? Има. За районите За районите е абсурдно, защото освен всичко останало, ако говорим за София, примерно. Да. И в София има 300, мисля, ветеринарни практики. Нека да речем вътре да има по 2 лекара, което не е така.
Не, доста повече. Това са 600 човека в София обикалят. Денонощно, те живеят в София. Да. Тези 600 човека днес са се срещнали с инфекциозни заболявания, с каквото ти хрумне. Ние естествено мием, сменяме дрехи, нали, но въпреки всичко ние сме фактор в разпространението на заболяванията. Така че да си смениш вместо в Западен парк да го разхождаш в Младост 4, не съм сигурна, че ще помогне, защото ако твой лекар живее в Младост 4, ти пак се го подлагаш на риск животно. Това с районите е тъпо. Сега, примерно, ако говорим за заболявания като кучешка кашица, която отминава лесно, окей. Когато имаме в нашия район на клиниките, почнат 3-4 животни да се иват, клиентите им казваме, да знаете, в зоната има кучешка кашица, избягвайте събирания, защото това е абсолютно достатъчно. Но парвовироза, гана, не можах да повярвам колко животни не са вакцинирани, след като в екоравновесие в приюта избухна гана, и то те го разбраха след като вече бяха върнали кучета по места, обработени, кастрирани, което означава, че директно хвърлят зараза навсякъде. И ние почнахме да подсещаме клиентите ни, че трябва да поставят ваксина, да предпазят животното си. Изумително е колко много хора не си вакцинират кучетата, включително мои близки приятели, на които аз на всичките им дудна. Не, както се усещаме. Не знам. Ваксината за гана се поставя ежегодно. Еднократно веднъж годишно се поставя. Нищо особено. Защото съм чувал от... Тя му е поставена ваксина. Да, като малко. Кога? Да. Нито един производител не ви обещава траен имунитет. Няма такава ваксина, която да ви предложи такова. Не, то както и ти каза, ако си избрал единия парк от другия, ако равновесие вечерта минават, пускат 5 обработени кучета, ти няма как да разбереш кой е пуснал или кой от другия квартал е. Аз живея в Западен парк, да речем, имам куче, обаче решавам събота и неделя да си го разходя в Борисовата градина. Естествено. На голямото събирало на кучета. Тази тема, която е точно с препаратите и с дирофиларията и всичко останало. Преди няколко години, когато заминах на някаква почивка и вместо да малтретирам който и да е близък, реших, че го дам на кучешки хотел. Нали, питала съм 16 човека отзиви и дъра. И хората си имаха изискване на място. Да. Нали? Тоест кучета трябва, защото пък те също смесват. Като си говорим за летата, защото пък имаше и друго едно такова лято. Ето го бяхме кръстили лято на Макс, защото той ходи на море, ходи в Родопите до Въча, плува зад някакви каяци и какво ли направи Миля. Обаче става дума за черен лабрадор, който в момента, в който го замъкнахме на море, ходеше с бяла фанелка. Водехме го по някакви по-диви такива екологични плажове, но на него Миля му беше топло. По повод отношенията ни, масово хората си мислят, че понеже си обичаме кучето, ние задължително трябва да го водим с нас по почивки. Как стои въпроса с куче на плажа в жегата? Има ли значение дали е голяма порода, какво е на цвят? Има огромно значение каква е порода, колко е дебело също има значение, защото, ако трябва да сме откровени, голяма част от домашните любимци са пълнички. Да. Каква е козината има значение? Смятам, че на едно хъски няма да му допадне на плажа. На лабрадора му беше, той ме изваждаше от водата. Той не обича водата, така? Не, той обожаваш, нали, лабрадорици. Да, ти е убеден, че аз се дам. Спасява. Те го държаха на верига, за да... Той просто е дебел и знае, че ако умреш, някой да го нахрани. Ако водата го привлича и е опция, окей. Но има животни, които не обичат да влезат в водата и сега да вържиш померана до тебе на плажа 12 часа ти да се пържиш, да бере до душа, не е окей. Редовно се забравя вода да им се донесе на тия животни на плажа. Солена не могат ли да пият такова? Могат, но не е полезно. Да, и то може би все пак трябва да се съобразяваме с местните климатични условия. Един приятел имаше Нюфаундленд, който го гледа как спеше в една локва, просто защото тук над 20 градуса. Не може да седиш. А кой ще е по-добре смисъл да го вземеш или да помолиш приятел да го гледа или да го дадеш сега, нали? Вече е модерно, има такива като хотели за животни. Има доста добри хотели. Първо има опция приятел да гледа, второ, третия вариант е примерно да дойде с тебе на морето, ама да остане на климатик през деня. Да. Което пък също се поставя животното само в апартамент, което е само и когато ходиш на работа, примерно. По-добре, да. Така че все едно си се прибрал от работа, ма не да е по-добре, отколкото да го влачиш на жегата и да му се дразни. Да, слънчеви. А в хотела така или иначе те ги гледат в една стая, всичките вътре ги фърлят 20 човека, те салат бият и ти го взимаш. Къпат го преди да го вземеш. Не в хотелата. Въпросът е дали можеш да си позволиш някъде, където е позволено със съгласие, го оставиш собствената ти стая, която си на... Той това пак е сложно, защото не всички хотели
са pet-friendly, нали? Да, което така е. проблем. Или зависи от килограмите. Да, те повечето казват, че няма проблем, стига да можеш. И те затова се навъдиха тези миниатюрните, дето са мини версия на всичко и с носи в чантичка. И с по-малки органи съответно. И там вече имаш други дреми. Добре, за храненето, какво ти самата каза за това, че повечето домашните любимци са дебели. Аз съм забелязал по селата редовно се хранят само с хляб. Имаше един, мисля, че колега беше, че баба му беше дал кекс, това му беше останало. И викам, тя го храни с стар хляб. Викам, как подел с стар хляб? Той викам, какво толкова, то нали е животно. Смисъл масово разбиране, че живото трябва да дояжда буклуците на... Тя е лястовицата тогава, да ми хляб и на нея. Смисъл... И каква смисъл? Затова пак за този по-еко начина. Имах приятел, който се беше втурнал, че животното, понеже било животно, трябва да яде само сурово месо, доколкото разбрах, това е доста опасно. Има и такава мода. Тази мода, да. Барф се казва този тип хранене. То е с сурово месо, вътрешности, кости смелени. Смята се, че това е хора някакви смятат, че това е най-близо до природата на животното, екобиооргани и така нататък. То от векове не живеят. Но това е много... И от векове според мен не са точно месоядни, но както и да е. Замиси вълк тогава. Аз пак нямам нищо против вярванията на хората и никога не тръгвам срещу тях, защото това обрича мене на неуспех. Но винаги си казвам препоръката, защото заради хранене с барф имахме във Варна колега се наложи да евтаназира животно с псевдобяс. Тоест това е сурово место. Там трябва много дисциплина. Ужасно много дисциплина в хората, които дават барф. Трябва да се чисти много редовно, дезинфекция трябва да има много добра. Трябва да имаш добър произход, не да си го бъркаме в къщи. Има доста брандове в България, вече български брандове има, които го правят. Може да се говори с тях, могат да ти изготвят дори сама рецепта. Брандовете са доста такива гъвкави, опитват се да правят неща, нали? Но за мен си е рисково подобно хранене, защото това е сурово месо. Добре, другата крайност, примерно, че трябва да се храни само с гранули или с палчове и в никакъв случай да не му даваш сготвено без подправки, примерно месо или риба, т.е. трябва да е само с кучешка или котешка храна. Най-добрата храна за животното е тази, която му се отразява добре, която покрива нуждите му. Какви са неговите нужди и какво му се отразява добре, зависи много от животното. Това е изключително индивидуален подход и в никакъв случай не бих казала, кучета трябва да дадат само гранули, котките да трябва да дадат само палчи. Защото всяко животно е индивид. Моите котки вкъщи, защото аз съм мързелива, ядат гранула и второ отказват да ядат мека храна. Но обичам да ги черпа с ражни нещица, допълнителнички от време на време, те затова си не... Но... Ако някоя храна се отразява добре на конкретно животно, то тя е за него. Какво значи да се отразява добре? Има няколко неща, които трябва да седим. Първото нещо, което реагира е козината и кожата. Кожата е един от най-големите консуматори на протеин в тялото. Близо 20 грама на ден протеин изяжда само кожата. Така че в мига, в който нещо не е окей, кожата веднага и козината веднага реагират. По-козината почва да не е толкова лъскава, явява се пърхот, почва да люспи някакви, почва да става на пръчки, а не гладичка козината. И другото, което веднага започва да прави впечатление, е това, което излиза на изхода. Ако отзад нещата са стабилни и няма газове, няма повръщане, здравото куче ака 1 до 3 пъти на ден. Това е правилно. Другата версия е, че ако пък живеят само на гранули и нещо им слагали в масовите гранули и оттам бъбреци, креатинин, има ли такова нещо? Защо ще им слагат нещо, за да ги убият? Това е абсурдно. На тях им е по-ниско качествено. Идеята е да ядат повече и да са живи. Повече да са живи е по-важно. Имаше даже по новина конспирации. Не само козината, как да са дълголетни, защото това с бъбреците на какво се дължи? Защото котките не са много пиещи вода животни. Гранулата изсушава котката с мумифицира. Да. И тя трябва да имат нон-стоп достъп до прясна вода. И хората смятат, че като сложат купичка вода на котката, с това се приключва. Не. Котката ти трябва хубаво да има вода на 2-3 места. Котката е хубаво да има фонтанче, в който водата да циркулира. Тоест трябва да има наистина прясна вода на няколко места, за да не се случва това с бъбреците. Стимулиран. Тя ще забравя иначе. Да. Глупави са. Не, остави го, той сега ще каже, че са глупави. Не са твърде умни. Поне моите. Един друг въпрос, тъй като сме спорили много с хора, въпросът с кастрирането. Така. Сега,
аз като мъж, нали, като се каже кастриране и стръпвам. Аз като мъж. Обаче... Ти не си застрашен. Това са сега, сърце не ми дава сега да го лиша от какво? От мъжествеността. Само да ти кажа, ако не му дадеш ако не ти дава сърце да го лишиш от мъжествеността, аз винаги точно това съм казал. Значи, ако не се кастрира едно животно, доколкото знам, то е предпоставка за онкологични и всякакви други проблеми. Защото животното не прави толкова често секс, колкото ти. То не прави изобщо. В повечето случаи. Примерно, пусни го веднъж да види какво е. Ама истината е, че да живее с спомена, мемерака се повишава след единия път, така че това е малко рисково. Той при хората е така. Второто, това нещо да разбере какво е. А има ли шанс, ако никога не разбере 8 милиарда човека да правим секс. Малко е преувеличено значението му. Извинявам се, това не е нещо екстраординерно. Тогава защо кучетата се качват на стопаните си и дърят ги? Доминират. Това е Най-често е доминация, защото някой не е поработил с темпера. А когато едно куче се качи върху друго куче, не знае, че е гей куче. Не доминира. Нали сме чували този проблем по градинките? Доминира се. Сега, за кастрацията... Окей, ще започна от котките. За мен е абсурд да живея с некастрирана котка в апартамент. Смятам, че това ще обрече мен и комшиите ми на много тежки... Често звуково е звуково и миризмационно. Е ужасно, да. По тази причина в дома ми некастрирана котка не влиза. Не смятам, че при котките има някакъв сериозен проблем. Те не израстват много физически, че това да има отношение към израстването им. Женските котки преди първо разгонване моя предпреценка, че е добре да се направи, защото след второ вече е тая заради профилактиката за туморите на млечните жлези. При момченцата няма медицинска причина това да не се случи след 6-я месец. Преди 6-я месец не е окей. Преди да е започнала да пишка отвесно върху микровълновата. Да, и всички да искаме да му откъсаме главата. Да. Защото тази миризма не се маха никога. Тя се забива е тука. При кучетата е малко по-различно. Сега, при мъжките кучета, особено при едрите породи, ако ще има кастрация, то трябва животното да навърши поне година и половина-две, за да си завърши развитието, защото тестостерона има значение за физическото развитие. А пък много често хората си взимат по-едри породи, за да изглеждат по-едри бабанковци, така че да им оставим тестиците да се доразвият. При мъжките кучета най-честата причина за профилактика, според мен, при кастрация, при мъжките е заради поведенчески проблеми, защото мъжествеността, не знам дали е в тестиците, но сексуалната доминация и агресия е там. Махайки я, в повечето случаи това е профилактика на такива проблеми. Доста кучета, знаете, бягат по разгонени кучки, бута ги кола, травматизъм, много модерна дума напоследък. И въобще много такива... Много човешки ми прозвуча всичко това до тук. Така че това с кастрация никой не иска нечии топки. Въпросът е да може това добре да съжителстваме с това животно и то да е обществено приемливо, защото това е важно. Значи това е много полезно при мъжките кучета. Ето при котките това може да е много по-рано, а при по-едрите породи по-късничко. Да, година и половина-две, защото масово се смята, че около годинка, като е навършило, вече може и толкова. Като е по-едро животното е по-добре заради ставите основно. По отношение на женските кучета, аз твърдо смятам, че кастрацията като профилактика на туморни образования на млечните жлези е сериозен аргумент. И препоръката ми е пак да е преди първо разгонване, но като е по-едро животно може да се направи между първо и второ. Сега, при женските, освен туморите на млечните жлези, липсата на опложно осеменяване след разгонването може да доведе до гнойни състояния вътре в самата матка. Състоянието е спешно, умира се от него. Така че, за мен кастрация на женско куче на този етап си седи като добра практика. Кастрацията на мъжките кучета вече трябва да се обсъди с стопаните. Имаме ли поведенчески проблем? Нямаме ли? Защото пък, ако, да речем един лабрадор, те са силно предразположени към напълняване. Едри са, в неговия случай би го кастрирал около година и половина-две. Но много сериозно ще обсъда с стопаните това, защото рисковете от напълняване след това хич не са малки. Лабрадорите са силно предразположени към напълняване и ако това животно след 6 месеца е с 10 кг отгоре, аз няма да съм окей. Така че трябва
пак всяко животно е индивидуално. Трябва да се Казват много коментира. стопани на кучета, че като ги кастрират им изчезва живеца. Кой го казва това? По-възрастни. Аз не познавам подобен Нали, че човек. един вид са крот, нали, такива останали са по... Ама кротват се, защото те То за време, възрастта, годините да. напредват. Истината е, че всяко И при куче на кучетата е 5 по-бързо, да. При всяко куче на 5-6 години вече е по-спокойничко. Мгм. От това куче на 2-3 години, което да. Да. Скача на ушите. Да, те го кастрират, то станало на 12 ми да кротна се кастрират, ми се кротне. Мъжката ми котка е кастрирана. Наскоро получих въпрос защо гледаш такива котки, защото той побърка гостите ми. Ако се успокояваше истински, ще да го кастрирам всяка седмица. Но той побърка гостите ми. Така че това е много... Ако се успокои животното, то е защото най-вероятно вече е наднормено или защото е напреднал с годините. А и не на последно място, това предпазва от нежелана бременност, защото, примерно, по пътя там към Златните мостове, всяка година намирам изхвърлени кучила и кутила и какво ли не още. Практика е. Добре, да обсъдим почти на финала въпроса с тортата за рождения ден. Оле, те тази глупост. Не, само да кажа, ние имаме колега. Не. Ма как ще разбере Чакай сега. кучето, то не помни на Имам колко. колега, който от една и съща майка са ни лабрадорите, нали? А, Моя виждам, Макс да. Чере на неговата пясъчна хуба. И аз преди няколко години се почувствах като много тъпа и безхаберна стопанка, защото ето сега тази година на 18 декември им направихме заедно рожден ден. Всичко беше наред. Викам, разчитам, че под твой контрол са нещата. Но преди няколко години той повдигна въпроса за тортата. Аз го погледнах така и в следващия момент, като видях как ме гледа, се почувствах много зле, защото той ми обясни, че готви, желира месо, вари моркови и такива. Това не, аз съм му виждала тортите. Това е сам с свещички. Това си е такова кучешко. И аз не помня, примерно съм му купила играчка за рождения ден. Ние всички много го обичаме и прегръщаме, но не си спомням, съм правила торта. Аз съм Как сигурна, че стои всички въпроса много с си обичат тортите? животинката. Аз не знам рождените дати на моите котки, така че не смятам, че съм лоша майка на котки. Той ще. Торта, един ден в годината правя торта, това е Те за нали рождения ми разбират, ден, че за има екипа рожден ми. ден, защото с него споря. Да, просто един единствен ден в годината правя торта и тя е за екипа ми. Торта за котки и кучета. Ако има хора, които обичат да готвят, аз в кухнята влизам да си сипа лед. Така че, ако някой Перфектно. хората могат Yes. да правят каквото искат. Да, смисъл, ако искат да правят торти, ако искат да си слагат шапчици, да такива тоторутки, нали, каквото искат да правят, стига да е легално. Стопанина, той го прави за себе Да, си. тя Той ако за е себе луда си е стопанин, първо, няма той да му никакъв се проблем. тая. Ама ти му създаваш допълнителна радост. Както като му подариш нова играчка, като го изведеш някъде Със сигурност заедно няма с да теб. връзва с рождения ден тортата. Ще Те връзва няма с как да я вкусното. вързват. Това казвам, ти като се държиш инфантилно и му пищиш, ай на майка, Не такова, то пак не ще му се радва, пищя защото не на знае за майка, какво не става така, въпрос. просто като го галя и му Кучетата, давам да плюс ето кошти. тук, И той Той е агресивен. Не, можа. чак сега малко. Млък! Подкрепи, ма кажи, че кучетата нямат усещане за време. Дали Това е ще... вярно, но Аз той има точно право чак- да си прави торта Чакай колко си малко, иска. само секунда. Искам да ти не кажа може да относно, готви че пири, няма стига усещане торта за ще време. прави. Първо за рождения ден, като му бутна още храна и го погали Да, що те прасе? и го сням, Да. и той е щастлив, нали? Що те прасе? Второ, що се отнася до усещането за време, той по един начин ме посреща, когато се прибирам след ефир. И когато има рожден по ден. съвсем по съвсем а имаш и ушички на главата допълнителни. Не мога По да съвсем направя. различен. Си Кога ще виждал дойдат снимките. първещите да ни По вземат съвсем кучета? различен начин реагира, когато си дойда, ако съм го оставила седмица или две и той е в кучешки хотел, той е щастлив с кучетата там, но когато не ме е виждал повече време, ми маха с опашка и скача много повече, отколкото като не ме е виждал от сутринта. Не, те ми... Имам аргумент. Окей. Да. Нищо няма да кажа, защото нормално е, като го зарежеш други кучета, да се радва на нещо, което му е Да, с познато тях като му е миризма. интересно, така е. Той дори Да, според мен не защото те вижда и ние като... имаме При по-дълга дейкер, раз- като идват в дейкера, те кучетата си зарязват хората и си отиват Да. в дейкера, защото има яко. Добре, а при по-дълга раздяла наистина не усещат ли? Има толкова сърцераздирателни истории, то го чака след Има години. много Макс не е сърцераздирателни онова истории. японското куче, Млък. дете чакало на гроба ти и Хачико, чувства ти си жива. да. Аз... А той ако остане на гроба, ще търси за ядене, той няма да тъжи по тебе.
Много... Не е вярно, обичаме и много котките се привързват. Да, съгласна съм с това. Аз съм му оставила котки, той ми сипва по 1 литър белина в тоалетната всеки ден и свърши пакета на втория ден. Остава ми котка. И аз не знам как се гледа тази котка и сипвам един чувал като който съм му донесла. Тя се изпикава един път, аз изхвърлям целият чувал и слагам нов и викам, това тази котка е много скъпо ще ми излезе. Да? След което тази котка спи, понеже не знам нейната ли беше дефектна или всички британки са, и течеше една лига на главата ми, а тя ме успокояваше, сигурно имаш тумор, защото те винаги спят, където има болно място. Как да я гледам? Ами като разбрах какво правиш, как да те успокоя. Как да я гледам? Лъже беше го гледал един негов приятел после, защото не издържа. Въпросът е, те все пак се привързват животните, имат отношение, но усещането за време, за колко дълго ги оставяме сериозно, нали, за който ни гледа в момента. Не бих казала категорично, че имат усещане за продължително време. Факт е, примерно, че котките ми, като ни няма по-дълго, като се приберем и малко са така сайдай. Но усещането се появява, примерно, ако няма никакво човешко присъствие и ако оставиш едни хранилки автоматични, които да пускат, примерно, на котката и тоалетни, тогава да, но ако има кой да ги наглежда, няма да се разстроят толкова. Истината е, че според мен тях не им пука, особено. Абсолютно. Но се радва да ни видят, което е, поне някой се радва да ни види. Да, и като си говорим за паметта, нали, от една страна, те не помнят повече от 5 минути. Но... Особено котките, те имат проблем с краткосрочната но от друга памет. страна пък те, нали, ни познават вече, защото едно куче, с което си се запознал, не те лай, не ти скача вече. Добре, как така имат проблем с краткосрочната памет, а примерно котарака ми винаги излиза през верандата, скача на дървото, на което сме му наковали, той умряло дърво летвички, и това му е като персонална катерушка, и от нея скача на терасата на втория етаж. И това той го прави постоянно. То не е краткосрочна памет. Краткосрочната памет е, че, примерно, може да стреснеш котката 7 пъти в минута. Не, защото тя е забравила преди малко, че като плесне... помни как се прибира през тераса. Това не е краткосрочна памет. Краткосрочна ти обяснява. Краткосрочната памет имат проблем с нея истински. След около 20 секунди вече... Кокошка. Къде съм, какво става? Къде съм, какво става? Добре. Те за това са добри като домашни. Супер, добре. Може ги тръпна. Много благодарим за гостуването. Дали вашите отношения с домашните ви любимци са на ниво къде съм, какво става? Ще се радваме да ни споделите в Тройка по никое време.